Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Костадин Нонов, благодаря му за добрите думи. Първо, ни връща назад в годините отново към великите битки на Лен Прост, Айртон Сена и смъртта на Сена в битката му с Михаел Шумахер. И търси отговор на въпроса, доколко са верни твърденията, че качвайки се на подиума след смъртта на Айртон, като ден преди това загине Роан Ратценбергер, Михаел Шумахер прави изявление, че смъртта на двамата пилоти няма нищо общо с състезанието и точките за победителите, доколко това е реално. Значи, мисля си, че със сигурност не е реално. Първо, аз си спомням много добре уикенда, спомням си много добре цялата атмосфера, прикачването на Михаел на подиума, пресконференцията след това и начина по който се изразяваше Михаел съвсем не беше в тази посока. Спомняте си, че имаше и много упреци към него за това, че едва ли не и той е виновен за инцидента. Естествено, тези неща продължават и до ден днешен, но истината е тази, че всички бяха много потиснати още от петък. В петък стана първата голяма катастрофа. Рубенс Барикело на баса излетя тогава, беше още пилот на Джордан, разби се в гумите и беше цяло чудо, че той се отърва невредим. След това старта започна с удара на Джей Джей Лехто с едни и Педро Лами хвърчаха едни гуми върху козирката на централната трибуна. Всичко беше почти абсурдно. Михаел беше много упрекван за това, че едва ли не се е радвал на подиума и така нататък, но подобен тип изказвания, особено когато адреналина е паднал и състезанието е свършило, не би казал. Мисля си, че не съм намерил поне нещо подобно някъде в така достоверен източник. Аз не бях на самото състезание, бях си в студиото в София, българската национална телевизия и естествено тогава предаванията свършваха и веднага след финала, а пък и след това удължаване на състезанието. Мисля, че буквално секунди след това трябваше да закрием. Не бих казал, че това е вярно. Да, имаше много коментари години наред. Те може би дори продължават за това, че Сена беше в много тежко състояние в тази битка с Михаел, който спечели първите състезания, докато Сена се завъртява в Бразилия, удариха го в Айда и беше наистина много, много сложна ситуацията, но самия Михаел, какъв е бил и Бенетон, е обект на следващ разговор и така нататък, колко много упреци имаше, нищо от това фактически не е и до ден днешен категорично доказано. Рос Браун твърди, че никога автомобила не е бил извън правилата и така натам. Всичко това е една много дълга и много интересна в някаква степен история, но Михаел беше много по-млад, много по-амбициозен, различен от онзи, който в крайна сметка беше в последните години. И дори тогава обаче едно подобно арогантно отношение, това, че те нямат нищо общо, това е абсолютно нереалистично. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.